Ден втори, Херманус. Тук за Криско да покажа. Каза, че съм тръгнал да оплешивявам, още държиме фронта вратле. Ако тръгна, да знаеш, ще направим едно Истанбулче, няма да избега. Само да покажем, чай как се обръща. Аз като деровците. Това е това. Ето го охраната, той ни пази с колелото. Гледа лошо, естествено, това му е в кръвта. Няма как. Ако не гледаш лошо, не си охрана. Планиките ги показвах. Само вчера не показах за барбекю. Питаха ме какви са тия колбори, не са колбори на атлета. Това са барбекюта за различни хора да идват да си правят жар, как викат, жарен. Да. Лагуната, ръбче и навътре. Да. Аз като такъв лайф репортер. Тук има кайтове такива без брандови, идват да ги тестват, да кажат кой какъв е. Нали, до година ще ги видим, като в днешно време са по-модели и до година са само модели. Да. И красотка. Я видим този налият. Така.